Здравейте, бе, приятели! Так му ставам и викам. Абе, аз на тия хора няма ли да им пуснем някой клип? Минахме го ковидо. Са, какво ни е оправданието? Чай, че кашля. Днеска неделя. Дай да пуснем някой епизод. В коментарите, т.е. в гласуването, пуснахте, че е по-добре да симулираме някой от мачовете, за да стигнем по-бързо до Висшата лига. Между другото, имам един футболист, който искам да купя, но нямаме нужните пари. Казва се Оршич от Динамо Загреб, но нямаме кинти за него. Моите футболисти са много изморени. Нека стигнем първо до мача, па ще го мислиме. Имаме 5 милиона и половина. Ще привлечеме някой при всички случаи. Продадохме Смит най-накрая. Макс Лоу, Райан Йейтс е изморен. На негово място ще влезе Кафу. Луис Грабан също е изморен, но ще започне като титуляр, па после ще го мислиме. Уилям Карвало изморен, Алекс Майтън по лявото крило е изморен. Ще пуснем на негово место Джо Уоли, между другото. И това ще ни бъде състава. Играваме срещу Сток Сити. Този матч е важен, затова го играеме. Ще симулираме матчовете, които те всички са важни, но матчовете, които са срещу по-слаби съперници. Здравейте, приятели, добре дошли от стадиона на Сток Сити и Нотингам Форест. Това е дербито. Днеска съм по-енергичен. Една седмица след като минах вече този гаден вирус. И съм готов да коментирам дербито между Сток Сити и Нотингам Форест. А вие не забравяйте, приятели, че трябва да подкрепите канала. Не с какво да е, а с по едно харесване и един коментар, за да бъде по-лесно, по-интересно. Два гола има Луис Грабан предходните матчове. Страхотен играч. Ето го на вашите екрани. Нямаше как да го продадеме. Нищо, че рейтинга му е 69, той е много важен за нас. И всичко е готово да започва тази битка срещу Сток Сити. Сток Сити, който е един много сериозен отбор. С опит във Висшата лига и най-вероятно ще търсят промоцията. Затова този матч трябва да се изиграе на пълни обороти. Това беше опасна възможност, но блокиран удар и сега възможност за контратака. Джо Уоли с топката. Спряна обаче, битката е много сериозна. Днешният матч е много сериозен. Победихме с 5 на 1 Блекбър в миналата среща, но днес срещу Сток Сити няма да е толкова лесно. За сега обаче нашата защита издържа, но натиск има от страна на Сток Сити през цялото време. Макс Лоу с топката. Атакува по лявото крило. Добро подаване там към Джо Уоли. Джо Уоли с топката. Центриране там! И вратаря се намеси. Добре сме се наредили в защита. Няма какво да направят играчите на Сток Сити от малък ъгъл. Няма как да вкара от там. Нашия вратар се намеси. 26-та минута. До тук може би най-сериозният матч, който сме играли от към битка за това кратко време. Няма ли засада? Отново добра намеса на нашите в защита. Тяго Джао, новото попълнение, добра намеса в защита. Ориентиран беше и концентриран. Атаката... Нашата атака е опасна и този удар на Грабан беше спасен. 39-та минута. Центрирането от корнер не застраши особено вратаря, но той реши да избие. Още едно центриране от корнер. Луис Грабан не можа да нанесе по-добър удар и натискът на нашите този път е сериозен. В края на първото полувреме, ключов момент, ако успеем да отбележиме. Охейда.
Джо Оли с изстрел, неточен. Тази атака на Сток Сити е опасна. Много опасна дори, но Тяго Джао е там. Първото полувреме завършва с резултат 0 на 0, но виждаме опасности и пред двете врати. Матчът е много интересен. Марван Фелайни е в Сток Сити, така като гледам. Трябва да направим някоя промяна. Не че искам да вада Карвалю, но трябва да го извада. Ще вкарам Джонсън на негово място. Тейлър ще изчака малко, но ще бъде включен и той в един момент като нападател на мястото на Грабан. За сега не искам да вада Грабан, но изморен е. Много мачове се насъбраха на нашите. Ние не правиме... Правиме ротации, но не правиме ротации с нападателя, с нападателната мощ. Център от време на време правиме. Тази атака също е опасна, но отново блокираме изстрела. И този път го блокираме, да няма дуспа. Не, засада. Лошо си поведе там топката нашия играч. И сега възможност! Каква намеса в защита на Тяго Джао! Това беше гол, може би, ако топката бе преминала. Виждате какви намеси, какви намеси, каква борба. Един от страхотните мачове наблюдаваме. Ще има центриране тук към Грабан. Удар! Спасяване на вратаря! 72-а минута, това беше много сериозна намеса. Луис Грабан трябва да бъде сменен. Райан Тейлър влиза. Алекс Майтън, можем ли да го пуснем? Имаме право само на 3 смени. Не, пускаме Алекс Майтън. Можеме. Добра беше играта на Джо Уоли по крилото, но все пак Алекс Майтън е златния ни кос. 72-а минута. Хайде! Хайде да вкарваме гол! Хайде! Хайде на контратаката на нашата! Не, и Райан Тейлър не се е включил в матча, още не се е събудил. Възможност за Сток Сити, отново блокиран удар. Райан Тейлър е бавничък. Не знам дали да не го продадем. Бавничък и неориентиран. Това може да му коства мястото в нашия отбор. Натискът на нашите е много сериозен. Хайде! Контратака за Сток Сити. Вече не е контратака, бавни са. Но има опасност! Има опасност със сигурност! Гредата ни спасява! Контратака! Райан Тейлър ще се включи ли в матча вече? Грешка на Охеда! В 90-та минута. Атака на Сток Сити. Само да няма центриране там. По всичко личи, че този матч ще завърши без гол, но беше един изключителен матч. Пишете в коментарите, хареса ли ви този матч. Аз мисля, че това беше един от най-добрите матчове, в които имаше много тръпка, но нямаше гол. Матчът беше труден. Матчът беше много труден. 9 на 4 са ударите. Да, може би ни надиграха. Повече подавания имаха. Играха по-добре Сток Сити със сигурност. Има какво да се желая при нашите. И се казва Лайл Тейлър, а не Райан Тейлър. Както и да е. Бъркам ги имената. Ето ми ги написани имената. Трябва пак да си ги припомня, ама като снимам рядко и ги забравям. Няма как да се разделя с този футболист. Няма как. Бренан Джонсон, не. Абсурд.
Ако ми пратят обаче оферта за Райан Тейлър, въпреки че няма да е най-реалистичният трансфер, той бие дуспите в отбора, няма да е хубаво да се разделя с него, но аз ще се разделя с него. Този матч е срещу по-слаб отбор от нашия. Ще го симулираме този матч. Нашите са много изморени. Пак ли има изморени? Чай да видим кой да пуснем. Симулираме, ама гледаме, не Quicks. Quicks има грозна работа. Трябва да си следим отбора са. Не може така да пускаш и да бегаш. Айде. Айде, момчета. Червени, червени. Как се различава това, бе, баткове? Как да стане, бе? Яска, я знам кои са моите, кои са техните. Съжалявам. Не мога да ви го коментирам този матч. Ама ние номер 10 нямаме, така че това беше техната атака. Ние нападаме отляво надясно, приятели. Със сигурност мога да ви го кажа. И нашия вратар е номер 30. Първата възможност беше за Мори Кембе. Не знам как се казва дори. Мори Камп. Не знам, защо не ги знам. Гледам толкова футбол, па не ги знам. Пускам мачове, залагам, не ги знам. Мога ли да не ги знам? Пътенията кулат много повече, бе. Аз трябва влизам след малко да помагам на момчета, бе. Боже господи. Айде, бе, аре, полукупите те са се нашите, бе. Ние ще берем ядове така, ако симулираме мачове, май. И аз като гледам тия момчета си подават и си играят много добре. Ще трябва да ги оперирам май второ. Да, аз до сега не виждам нашите нещо да са направили. Глей, то си играе на една врата, тоя мач. Па имаме футболисти класни, защо така? И аз всеки матч ли да играем? Аз ще играем 5 години, ето това е опита обаче. Това е опита, Луис Грабан. 1-0. 300 минута. За това говорим. Абе, зле започнахме матча, ама важното е, че вкарахме гол. Айде, 2-0. 2-0, добре. Райан Тейлър. Лайл Тейлър. Стига с това Райан Тейлър. Защо? Ма забрил съм имената, бе, баткове. Трябва пак да ги чете. Лайл Тейлър. Що му викам Райан? Второто ще направим 3 промени. Директно 3. Защо не има 5? Искам да има 5 като в футбола. Те ни вкараха един гол обаче. Те не са за подценяване. Аз ви казвам. Моля, не ги знам кои са. Мори Камбе. Моля ми кажете в коментарите кои са. И аз съм от тия къде пускат мачове и не ги знаят, бе, бацко. Ще смениме Луис Грабан. Ще пуснем Джо Уоли. Е така. Брайан Охеда също е изморен. Кафу ще влиза. И Силва подява по лявото крило. Айде! Айде, защото те ни надиграват. Ние имаме 2 гола. Сега какво ще стане, не знам. Сега нападаме от дясно на ляво. Червени срещу червени, как се различават тия хора, не мога ви кажа. Ако това е истински матч, пропуск на нашите. 5 са ударите за съперника, 3-1, браво! 4-1, 4-1, браво! Лайл Тейлър! Но това не пречи да го продам, защото при геймплей, при игра, определено е бавен и разконцентриран. 5-1! Филип Цингернагел! Ей, трудно започна матча, ама нашите се отпушиха. Ама той отбор е явно от много долна лига, не знам въобще къде. Па мой да ги знам. Ма да не се сеща. Или па да му е произношението друго в сайтовете за матчове. Но пък имат много удари, трябва да отчетеме това, че нашите момчета... допуснаха много удари. Но тук вече физическата мощ си оказва влияние. Ние сме отбор в по-високото стъпало и виждате, вече имаме повече удари, повече възможности. Обърнахме играта. Но пък бих поздравил момчетата от другия отбор за борбеното начало, така да се каже. Първото им полувреме беше много добро. Дори си викам, нашите може да изпуснат матча. 6-1 ги бихме. Добре. Абе, как ще ви дам този играч, бе, бате? Вие луди ли сте, бе?
Джо Уорл ще ви дам. И Луис Грабан не е реалистично да го дам. Приятели, епизода щеше да стане около 30 минути. Не искам да съм ви толкова досаден. Не знам дали ще го изгледате толкова дълъг епизод. Да, готино е, но ще го направим като продължение и ще ви го пусна веднага след като удариме. Айде да удариме поне 250-300 лайка, бе, приятели. Правили сме на кариерите много. Помогнете да ги удариме. Напишете по един коментар и да знаете. Трябва ни играч зад нападателя или втори нападател, а може и дясно крило. Разполагаме с между 10 и 15 милиона. Помагайте в коментарите, важно е наистина.